Аз съм Калоян Иванов, CEO и основател на Joby.bg. Днес ще си говорим за това как AI може да бъде кариерен ментор и да ни подпомага кариерното развитие, а не да бъде враг, от който се притесняваме, че ще вземе нашите работни места. Първо, накратко, искам да разкажа какво представлява Joby, какво сме и какво не сме. Много е важно да се знае, Joby не е поредната джобборд платформа, в която трябва да влезете и да търсите обяви за работа. Ние сме портал за кариерно и личностно развитие. Как функционира при нас системата? Ако вие се регистрирате, което ще ви отнеме между 20 и 53 секунди и прикачите своята автобиография, това заради което я ползваме е AI да я разчете и да направи ваш профил. След като имате профил, AI започва да препоръчва подходящи за вас обяви и подходящи за вас работодатели. А за вас остава с един зелен и червен бутон да кажете дали имате интерес или нямате интерес. Това е Joby в България. Нашата цел и стратегия е глобална. Буквално гоним всички около 180 и няколко държави, в които има някакъв развит бизнес. За момента със сигурност държавата, която отпада, е Северна Корея, а други няма, които отпадат и които не са ни таргет. Защо го казвам и защо е важно това? Защото кариерното развитие не трябва да се ограничава на база даден пазар, дадена държава или даден град. С модерния свят, в който живеем, с тези темпове на дигитализация и така нататък, всеки един от вас, който е специалист в дадена област, може да се развива тук, може да се развива и в друга държава, може да се развива и на друг пазар и съответно това да се случва не от днес до края на кариерата, а да се развива, да променя чисто като локация и чисто като професионално развитие. Държавите, в които са най-скорошния ни таргет и предстои да направим експанзия, не са избрани случайно. Подбрали сме тези държави, защото всяка една от тях е като определен пример, който важи за още 10 или 20 държави след нея. Тоест, ако ние навлезем в пазара в Испания, тя отговаря на пазара в още няколко държави в Европейския съюз. Затова сме подбрали държави от Африка. Имаме Сенегал, която е сравнително малка по население, но с френско-говорящи, такава типична държава за Африка. Имаме Узбекистан, там е много интересен пазар на труда с много голяма работна сила, Gen Z, така любимата ни на нас. Съответно тя пък отговаря на много други пазари. От Испания по естествен път отиваме и в Южна Америка, за Перу, Колумбия и да не забравяме Бразилия, която се намира до тях. В Европа остават Полша и Румъния, близки до нас пазари, и Турция, който хем е близък, хем е много различен. Защо сме избрали тези държави и тук вече да вляза в същността на това, което искам да си говорим днес? Това е AI и дали то е опасност или една кариерна възможност. Категорично AI за нас, умните хора, смятам, че всички тук, щом сме се събрали, сме умни, е една кариерна възможност и той може да ни бъде само полезен. Искам да отида на този слайд, защото това е най-важното, което искам да си говорим днес. Какво правим в Joby и въобще какъв е смисъл на всички платформи и всички HR агенции? Да направим така наречения The Perfect Match. Тоест, дадения кандидат, дадения талант, някой от вас да намери своето перфектно работно място и да пасне там перфектно. Но какво мислим ние и по какъв начин действаме? И това е най-важното, за което искам да си говорим днес. Всеки един от нас, това не е игра на Тетрис. Ние не сме едно квадратче, което просто да му намерим перфектното място, перфектния работодател и като на Тетрис това квадратче да пасне точно там. И точно за това ни помага изключително много AI по две направления. Първото е, че той ни съветва и ни казва: вижте сега си това квадратче и може би пасваш на пазара в България в тази компания в момента.
Но можеш да се развиеш, да станеш правоъгълниче или това продълговатата фигурка и да отидеш в пазара в Турция. Не само, че ни казва какво точно можем да бъдем, за да паснем на друг пазар, но ни дава и знания и умения бързи в тази нова сфера или нова държава. Какво имам предвид? Ако преди години всеки от нас, който завърши дадена специалност, вероятността до края на кариерата си да работи точно това и да завърши тази специалност е била над 90%, в момента този процент е около 40%. Тоест, ние днес учим нещо, завършваме маркетинг в България, започваме да работим в някаква компания тук в София, но AI ни дава възможности първо по тази специалност да работим в някоя друга държава, дали да бъде дистанционно, дали да бъде примерно чрез релокация, но той ни дава и много други възможности. Казват, с твоята специалност, с твоите умения и знания до момента, с много лека преквалификация, в много от случаите, дори възможна само чрез лекции и курсове с AI, ти можеш да се преквалифицираш и да отидеш в Северна Африка, в някаква новоразвиваща се компания, която те първа стъпва на пазара. Това е напълно вероятно, напълно възможно и са едни чудесни кариерни възможности за всеки един от нас и всеки един от вас. Тук искам една скоба да отворя. В тези държави, които ви споменах, ние сме направили срещи в над 30 държави с много работодатели, проучваме пазара на труда, проучваме талантите и кандидатите и мога абсолютно уверено да ви заявя, че талантите и кандидатите от България са на най-високо ниво в абсолютно всички държави, в които сме направили тези срещи и тези проучвания на пазара. Като хора, ние сме много качествени, трябва да го имаме това самочувствие, имаме много знания, супер гъвкави сме, имаме страхотна възможност за преквалификация и всички тези възможности, които AI ни предлага, ние сме страхотен пазар, в който можем да се възползваме от това. Така че първата точка, по която ние трябва да виждаме AI като наш партньор и възможност за кариерен ментор, и това, което работим в Joby и искаме да го предоставим на всеки вас, е чрез нашия AI да ви се препоръчват позиции, които може да се преквалифицирате или просто да смените локацията, или пък директно да смените изцяло професията, която сте започнали, която сте учили и която някои от вас може би са мислили, че цял живот ще работят в нея и ще се развиват в нея. Няма да навлизам в полето за ниво на образование, висши учебни заведения и така нататък, но в света, в който живеем, трябва да сме изключително гъвкави и наистина образованието и най-вече за нас, нали, като квалификация, към всички вас се обръщам, трябва и вие да сте много гъвкави, да търсите алтернативни източници и методи на преквалификация. Нали? Тоест една диплома не е гаранция за 100% успех, а дори да я имате, от нея трябва много да се развивате и да дори в своята област, без да се преквалифицирате, тъй като се появяват и нови работни позиции, нови работни места, които в момента, в който някой от нас е кандидатствал, въобще не са съществували, нали, на пазара на труда. Това е първото, с което може да ни е страшно полезен. Второто, с което може да ни е много полезен, и тук се обръщам към всеки вас, това да го има предвид за всеки един от нас има тази супер сила и тя е силата на комуникацията. Това е голямата разлика между човека и машината. От 2022 много активно работим с AI, създаваме системи, живеем все по-дигитален свят и ние работим много активно в тази автоматизация, въвеждаме машини и все повече лично аз се убеждавам в екипите, с които работим и с контактите с всички работодатели, които сме направили, че комуникацията е ключа към успеха. Най-вече кариерно, естествено и в личен план, но тук говорим за кариерно развитие. Мога да ви гарантирам и от моя личен опит, че най-добрите сделки, които съм направил, най-добрите клиенти, които съм привлякал, на 100% не са били, защото сме предложили най-добрия Excel с страхотната оферта или най-доброто задание, а са били, защото тези бъдещи клиенти наши са ни приели заради начина ни на комуникация, заради начина ни на реакция, когато започнем да работим, начина ни на реагиране пред даден проблем или нещо ново, което възниква. Тоест тази сила на комуникация е
супер сила за всеки един от вас и трябва да я използвате и да знаете, че я имате. А с какво пък тук може да ни е полезен AI? Ако преди години, примерно, може да се страхотен като комуникация и като начин на изразяване и в работа с клиенти и така наречените меки умения, да са ти страхотни, но със сигурност трябва да имаш и бекграунда като знание в дадената специалност, в която се развиваш. Преди години беше много трудно, четеш се голям обем от информация, примерно навлизаш на нов пазар, където трябва да анализираш този твой клиент, кои са му най-силните страни, най-добрите му сделки, най-лошите му сделки. Това ставаше страшно бавно, страшно трудно и отнемаше супер много време. Ето за това можем да ползваме AI. В момента можеш в рамките на ден, 2 или 3 да придобиеш информация, която преди са ти били нужни буквално седмици, да не кажа, че и повече, тъй като източниците на информация не са били толкова достъпни. Това е страхотно за нас. Трябва да се възползваме от тази възможност и да подпомогнем тази наша супер сила на комуникация с тези знания, които AI може да ни даде много бързо. В тази връзка към всеки от вас мога да кажа какво съм правил аз в началото, когато започнах, например, с ChatGPT или някой от други, да няма значение кой от изкуствените интелекти, за да разберете, че ние сме нещо повече и сме нещо по-умни. Едно от първите неща, които направих с ChatGPT, тъй като исках да пробвам платената версия, беше да го попитам какви са начините да използвам платената версия, но без да си плащам. Може да пробвате и вие, да видите какво ще направи той, какво ще отговори. Да, той забива и няма как да ви отговори на този въпрос или ви казва, че няма такъв начин. Ако направите същото в някой форум, може да потърсите случайно, където не е изкуствен интелект, са хора като нас. И ако зададете този въпрос, получих сигурно 30 варианта, по които мога да ползвам безплатно този продукт. В смисъл, примерно, чрез регистрация в някаква голяма компания, която ти дава безплатен достъп за 3 месеца или разни други варианти, такива подобни, което ви го дам като един такъв много интересен пример, за който категорично показва, че ние сме много повече и по-интелигентни от AI и той само може да ни бъде полезен, а не може да бъде заплаха за кариерното ни развитие и за работните ни места. Говорейки за комуникация, с това ще завърша. За мен ще е чудесно всичко, което разказвам за вас, да не е просто като една лекция тук, която си говоря и си изпявам, а да има някаква комуникация, въпроси, отговори, интересни теми, по които можем да говорим, така че с удоволствие всеки един от вас ще се радвам да го видя на нашия щанд. Може да разговаряте с мен, може да разговаряте с колегите от екипа, за да ви разкажем как функционираме, с какво можем да сме полезни, а и вие, ако имате някаква идея, винаги сме отворени да я приемем. Така че завършвам с това. Благодаря ви за вниманието и пожелавам много успех на всички в кариерното развитие.